Ески също е в гара Елин Пелин и ще ни разкаже още за бесъната нощ, която изкараха местните хора там. Мартине. Добър ден. Наистина бесъна нощ за жителите на гара Елин Пелин. Голяма част от евакуираните вече се завръщат към домовете си с надеждата, че няма да има сериозни щети. Техните къщи се намират на по-малко от километър от взривовете. Разказват ни, че при първата ударна вълна домовете им се разтрисат, а при втората, която е била най-силна, има напукани стени по техните къщи, както и много счупени прозорци. При мен сега е Иван Станков, който също има щети по имота си. Здравейте, господин Станков, разкажете ни първо как прекарахте нощта. Здравейте. Значи нощта прекарахме на пост. 2 часа спя аз, после 2 часа сина ми и така, за да гледаме постоянно дали огъня няма да тръгне през полето и да стигне до къщите. Бяхте ли в готовност да се евакуирате? Не, по принцип изобщо не ми е минало преговата. По-скоро предпочитам да се боря с огъня, ако вече се застраши живота ни, тогава щяхме да се евакуираме. Няма как да си оставя имота на огъня без борба. Какви са щетите по вашата къща? Виждаме много счупени прозорци. Има ли нещо друго? Значи, освен счупените прозорци и паднала мазилка, нали няма, но счупените прозорци не са малко, защото нали, сега трябва да се подменят. Може да беше стара дограмата, но си ме пазеше от огън, от вятър, това от вятър, от сняг, нали? И нямаше проблем. Сега обаче искам, не искам, въпреки че не е моя собственост, ще трябва да го направя, защото... Каква, ще очаквате ли някаква помощ от държавата финансова? Даже не искам да ми дават пари да дойдат да сменят дограмата, нали? Аз не държа да ми се дават пари, защото няма кой да смени. Мисля, братовчет ми е социално слаб, втори етаж, собственик няма 15 години. Аз плащам всичко. Най-накрая ще кажат, не, твое, що си го плащам, ама как да... Благодаря ви. Подобна е ситуацията и в останалите къщи тук, в крайния квартал на гара Елин Пелин. Хората все още чувате, очакват отговор на въпроса дали могат да получат финансова помощ от държавата. Мартине, благодарим ти.